Опечи ме, бабо Питка. О, с какво да я умеся? Брашно няма. Бабо, хамбара помети, ъглите му изтреби, все ще се събере. Така и направила бабичката. Помела, изгребала, 2 шепи брашно събрала. Занесила питка със сметана, с масло я намазала и спекла я. На прозореца я оставила да изтине. Умръзнало на питката да стои. Търкулнала се, а насреща й зайка. Питка, ще те изям. Не ме изяждай, Дълбушко, а по-добре чуй каква песничка ще ти изпея. Наострил зайобай уши, а питката запяла. Аз съм питка от камбара метена, от ъгли изгребана, с сметана замесена, в печка опечена. От дядо избягах, та на теб ли, зайо, няма да избягам. Търкулмала се питката, не я видял повече заекът. Търкаляла се питката из гората, а насреща й се задала мечката. Колони чупи, храстите с краката си мачка. Питко, Питко, сега ще те изям. Какво говориш, Мецано? Да ми изядеш ли искаш? Я по-добре чуй моята песен. Запяла питката, а Меца слуша и слуша. Аз съм питка от хамбар изметена, от ъгли изгребана, с сметана замесена. От баба избягах, от дядо избягах, от зайо избягах. Та тебе ли, Мецо, няма да ме хитре? Питката се търкулнала, а Меца само я изгледала. Търкалила се питката, а насреща й лисицата. Здравей, Питке! Я каква си хубава, зачервена. Доволна, че се е похвалили, питката запяла своята песен, а лисицата слуша и все по-близо се промъква. Аз съм питка от хамбара метена, от ъгли изгребана, в печка съм опечена, на прозорец студявана. От дядо избягах, от баба избягах, от зайо избягах, от Меца избягах. Та от теб ли, Лисо, няма да избягам? Добре, каква хубава песен. Но там е бедата, хубавица, че съм устарялата, а лошо чувам. И аз се качи на муцуната ми и изпей още веднъж. Зарадвала се питката, че похвалили песента й и запяла пак. Аз съм питка. А хитрата лисица, и я налапала цялата.